Да се реши неравенството. А синус квадрат хикс плюс Б косинус квадрат хикс сравнимо с А по синус на трета хикс плюс Б по косинус на трета хикс, където А и Б са катети в правоъгълен триъгълник, а хикс е един от острите ъгли в триъгълника. Сравняваме А синус квадрат хикс по синус хикс с А синус квадрат хикс. А синус квадрат хикс е едно положително число. Синус хикс е число в интервала между 0 и 1, като не са допустими стойностите 0 и 1, т.е. интервала е отворен. Като умножим едно положително число по число в интервала 0,1 отворен, получаваме по-малко от предходното число. Също се отнася за b косинус квадрат хикс по косинус хикс, сравнимо с b по косинус квадрат хикс. Като съберем двете неравенства почленно, получаваме решението на задачата. А т.е. а синус квадрат хикс плюс b косинус квадрат хикс е по-голямо от а синус на трета хикс плюс b косинус на трета хикс.